gata, gata! Флафлингс! Необикновените пупчовци флафли! Весели, капризни, всички са различни! Оки е срамежливко! Минди е кокетка! А Локо е направо откачено! Толкова за сладки! Поиграй си с тях и пупчовците ще оживеят! Ще се кикотят, ще раздават целувки, ще мъркат сладко, ще те наникат и дори ще кихат! Забавлявай се без край и научи всичките им номера! Флафлингс!